И така, понеже във Фейсбук ни обвиниха, че не сме почистили района, на който се провежда фестивала, дойдох лично да заснема днес, 2 дни по-късно, как изглежда района, където проведахме това мероприятие. В момента се намираме на място, където беше паркинга. Тук имаше 3 дни паркирани, няколко стотин автомобила, а може би да са имали 1000 и нагоре общо. Искам много добре всички да видят как изглежда мястото. Има ли боклуци или няма. Значи това, което се твърди, че купищи боклуци сме оставили, че ленти са веели навсякъде. Ето сега обръщам към територията, където проведахме фестивала. Това прясно косеното. Тук имаше над 40 павилиона изложение. Искам много добре всички да видите как изглежда мястото. Видимостта е перфектна. Тук там има дребни боклуци, които сме пропуснали. Може би вятъра е довел от места, до които които по чистата района не са стигнали, но в никакъв случай, повтарям, в никакъв случай не може да се твърди, че ние сме замърсили района и ние сме оставили купчини боклук, така както пишат разни хора, които явно нямат друга работа, а се чудят с какво се запълнят времето. Искам да обърна внимание точно на тази купчина тук. Сено ли е това, какво е? Някакъв отпадък селскостопански, който повтарям, го нямаше тук до вчера. Това нещо е изхвърлено съвсем скоро, защото даже и вятъра още не го е разпилял. Ето, искам сами да се убедите за какво става въпрос. И това нещо, аз не гледам животни, не гледам нищо. Това нещо не е схвърлено от нас, от организаторите на Офроуд фестивал. Това нещо е схвърлено от местни хора. Обръщам камерата, искам да обърнете внимание от другата страна на дерето. Навсякъде, където около пътя отсреща се вижда прясна пръст. Това са бивши незаконни бунища, които организаторите на организирахме да бъде извозен или закрит боклука там, където количеството е голямо и не позволява да бъде изчистен. Но вижте в какъв вид в момента е района и мисля, че местните хора много добре знаят в какъв вид беше той преди 2 месеца, да речем, където всичко около този път догоре беше едно огромно незаконно бунище. Като там бяха изхвърлени не само строителни отпадъци, имаше биологични отпадъци от гледане на животни, изпражнения и какви ли не гадори, които ние си направихме труда, без да ни влиза в работата, да изчистим или да заровим така, че да не замърсяват наоколо останата част от терена. Ето, завъртам камерата. След малко ще отидем горе там в далечината под тополите, окосената площ. Там беше палатковият лагер на хората, които бяха дошли с палатки и каравани на фестивала. Там бивакуваха над 200 човека. Ще отидем да видим там и каква е ситуацията. Да, не отричам, тук там има съвсем малко боклук. Говоря съвсем малко. Може би няма и 20 кг, говорим за площ над 300 декара. Който ще бъде събран. Ние не сме приключили почистването на територията. Искам да видите в какво състояние към момента, днес на обяд, този терен, който се твърди, че е зарит от боклуци, че не сме се свършили работата. Ето тук минаваха хиляди хора, мога да сваля камерата. Ето, по отъпканото си личи, че дори няма и фасове по земята. Ето. Така че много моля, когато някой тръгва да обвинява някого, да се изразява точно, премерено и да отразява фактите такива каквито са, а да не създава излишни
напрежение и така нататък. Сега този буклук, който го виждам аз тук в момента, няколко метра лента, някоя друга бутилка, който може би предполагаме бил събран някъде и вятъра го е разнесъл, не са успели да го изнесат вчера. Аз ще го събера и ще снимам целият буклук, защото ще обходя цялата територия, ето с този джип там далечината. Ще обходя цялата територия на фестивала и около него и ще заснема общо колко буклук съм събрал и дали това са огромните купчини буклуци, ленти, за които се пише във Фейсбук, нали, за които се твърди едва не, че ние тук сме го превърнали във второ бонище. Хубавото е на новите технологии, че позволяват да се запуши устата на всеки един, който тръгва да говори неверни неща и така нататък. Местните хора, специално за това дере тук отсреща, много добре знаят в какво състояние беше. Аз след малко ще сляза и долу, защото там е трасето на трала, имаше доста хора. Да слезем да видим и там как е почистено и да видят всички, които не са били на фестивала и така нататък, защото има снимки на дерето преди ние да влезем в него и сега има снимки на дерето след като излезем от него, реално казвам. Ето тук, това под стълбовете е сено, биопродукт. Мисля, че това не би могло да се разглежда като замърсяване. Природата се погрижи за останалото. В момента се намираме на територията, където беше бара на Джак Дениелс. Тук беше най-голямата хранителна точка, най-голямото струпване на хора. Тук беше и сцената. Ето виждате за какво става въпрос. Значи купчени буклуци, за които се пише, аз не виждам. Пак казвам, тук там има по някоя лента и като гледам къде са струпани, най-вероятно са били подготвени за изнасяне. Вчера и вятъра ги е разпилял. Няма проблем, в момента аз ще ги събера лично. Ето тук беше най-голямата точка за хранене. То се личи по тъпканата трева. Искам да видите в какво състояние. Значи ето тук си личи, въпреки че се опитахме да го скрием, понеже там е много стръмно и са хвърлени буклуци с години. Ето виждате в съседство трасето зад ТВ-тата и моторите. Се наложи да закрием буклука с земна маса, защото няма изкарване оттам. И такова беше състоянието навсякъде покрай този път. Там, където виждате прясна пръст, всичко това бяха нерегламентирани сметища, които не сме обработили и изчистили. Така че, когато някой, особено местен, ми говори за това, в какво състояние сме оставили мястото, ето то се вижда много добре. Ето вятъра през цялото време духаше в тази посока, според думите на господина, който бяга всяка сутрин тука. Това трябваше да бъде покрито с ленти. Виждате каква огромна площ е. Ето завъртам камерата, аз съм самичък тук, няма как да го изчистя. Значи то се е било чисто. Пак казвам, има тук там някакви буклуци, които се събират точно за 15 минути, въпреки голямата площ, просто са толкова малко. Сега ще отидем да видим горе и палатковия лагер. Пак казвам, там бивакуваха 3 души, близо 300 души за 3 дни. Палиха огньове, ще видите, че по земята дори няма огнища. Хората са си палили огньовите в барбекюта. Не е пален огън дори на земята. Имаше достатъчно химически тоалетни. Беше покрит целият район, дори отсреща там, където е оттъпканата земя. До стълбовете. Там беше лагера на ралито 24 часа на София. Там също ще отидем да видим кое е състоянието, има ли буклук, няма ли. Но там също имаше тоалетни, долу в дерето имаше тоалетни. Така че дори хора не са ходили по естествена нужда да турят ливадите на Суходол. Всичко е било по възможно най-културният цивилизован начин. Присъствал съм на много фестивали, огромни фестивали, които събират по 100-200 хиляди души в Западна Европа и смея да ви кажа, че такава гледка след такъв фестивал може да се види чак след 1 месец.
Значи в момента е втори ден след фестивала. Искам да видите, всички да се убедите в какво състояние е район. Като пак подчертавам, не сме приключили с почистването и по никакъв начин не твърдим, че района е в вид, в който ние смятаме, че трябва да бъде. Това, което твърдя в момента, че района не е във вида, в който се твърди от разни хора в интернет. След малко ще продължим с къмпинга. Ето тук ще се качим, да отидем да разгледаме там какво е положението. След това ще отидем и отсреща, където беше лагера на 24 часа на София. Ето тук, където е оттъпканото. И ще заснемем абсолютно всичко и ще се види кой е крив и кой прав. Ще слезем и долу в дерето сега след малко на Траяла. Ето, вървим, слизаме надолу към дерето, където беше трасето на Траяла. Ето, предполагам, това е част от огромните копчини лента, за които твърди господина. Значи това парче след малко ще го вдигнем, но го снимам, защото не искам да излезе така, че манипулирам видеозаписа. След това ще заснема и целият буклук, който съпругата ми и сина ми в момента вървят след мене, събират. За да видите от 300 декара колко буклук сме събрали, нали? Има достатъчно снимки и видео да се види в страницата ни във Facebook, колко много хора имаше тук, значи следователно колко много буклук е имало и да се види сега в момента какво състояние. Ето тук има още малко лента, около метър и половина-два. Там нататък също има. Предполагам, като гледам как е накупчена, била събрана, някъде вятър е разпилял. Но пак казвам, тук аз не виждам повече от 20 на 30 метра нет общо, при положение, че на целия фестивал на тази територия всичко беше оградено, разграфено, от среща трасета също бяха разпънати над 10 км от тази лента, която сега ще съберем. Това не е проблем. Ето тук има още малко лента и тя ще бъде събрана на момента. Сега вървим към трасето. Ето там виждаме една бутилка от бира. Някой съвестен гражданин. Тук е едно кенче. Значи тук имаше към 4-5 хиляди човека. Искам да видите дали личи, че е имало 4-5 хиляди човека на това място. На този склон. А това тук е копано от роми, които са вадили кабел. Не от нас. Ето ги металната обивка на кабела. С тая работа не се занимавам. Сега тръгваме надолу. Вижда се тук там някоя колче има забравено, ще бъдат прибрани. Тук има още лента, която ще съберем. Но като цяло буклуци, бутилки, найлони. Пак повтарям, личи с тревата колко е тъпкана. Тук имаше 2 дни на състезанието на Траяла. Около 3-4 хиляди човека публика. То се личи самата земя как е оттъпкана и тревата. Ето го и сина ми, който помага да чистим. Добре, тате, прибери го, сега ще ги изхвърлим. Искам да видите в какво състояние е район. Сега ще слезем долу и ще видите как е почистено речното корито. И за наша радост малко по-нагоре не сме чистили, ще отида не сме чистили речното корито. Не сме кастрили, за да видите, да направите разлика преди и след офроуд фестивал, какво се случва с тази територия. Тук, където вървим в момента, то си личи, почистили сме храсти бутли, беше един огромен змиярник. Виждате в момента, в който повали един дъжд, се възстанови тревата, това място ще изглежда като швейцарска ливада. Ето, целият склон снимам зад мен. Абсолютно сам съм. Аз камарите буклуци, за които пише господина на Фейсбук, не ги виждам никъде.
внимание. Искам да обърнете внимание, вижте в какъв вид е речното корито тук. Вижте как всичко е изчистено, изкастрено. Прилича на Борисовата градина. Даже мисля, че в Борисовата градина има доста места, които изглеждат по-зле от това дере над Суходол. Искам да видите какво става нагоре. Там, където не сме чистили. Ето, мисля, че разликата е видима с просто око. Пак казвам, да, тук там ето не е крия. Има лента. Има още малко боклуци. Ще бъдат събрани. Основно до сега работихме горе на равната площ и мисля, че това си личи. Но аз ще сляза и ще обиколя навсякъде и ще снимам абсолютно всичко, включително и това, което към момента не е изчистено, за да може после някои от така наречени, от загрижените, които веднага скочиха срещу нас като организатори, да могат да дойдат така наречените загрижени, заинтересовани и да видят дали ние сме си довършили работата. Ето пак снимам абсолютно всичко наред. Ето го целият склон. Тук там има някоя лента, която ще бъде събрана още днес. И това е. Купчените боклуци са в болните фантазии на някои хора. Ето, вижте в какъв вид едно място, където няколко хиляди човека, ето тук беше трасето, личи си откъде са минавали джиповете. Състояли с часове, гледали са, яли са, пили са и така нататък. Ето вижте как е почистено речното корито на река Суходолска. Това е непосредствено преди влизането в квартал Суходол. Може тези, които не са от местните хора, знаят тук какво беше, каква джунгла. А тези, които не знаят, могат да ги попитат. Но празни обвинения ние няма да търпим. Вложили сме достатъчно време, труд, усилия, средства. Това мероприятие да се случи. Няма да допуснем никой да се подиграва с труда ни под формата на ефтин граждански активизъм или аз не знам как да го нарека. Защото всичко тук, от тук нагоре, от тази страна на реката, нагоре беше бунища, които ние сме или извозили боклука, или там, където е невъзможно, пак повтарям, сме го зарили със земна пръст. Значи през цялото време ние сме работили съвместно с общината. Тук имало представители на общината, на кметския наместник на Суходол, район Овча купел и така нататък. Ето, снимам склона. И тук е дере, би трябвало да сме скрили, да сме си изхвърлили боклуците, да сме ги прикрили. Вижте какво е състоянието и на реката. И така. Сега ще отидем нагоре. Ще снимаме палатковия лагер. Какво е състоянието там?